Ти му напълни пълнителя. То... Показа ли му как се пълни и върти? А, как се пълни, не съм му показал. Да, обаче не съм ти показал как да се пълни сам. И понеже кой е пълен, ще пълня моето. А, може ли там да играем? Те питаха няколко пъти. Това ще си я на рамо, на каска, на оръжие и се връщаш. Скъсай тя, бе. Да, скъсаме. Еми, той спите го да не е моя, но... А, моля да скъсаме, да не може да се вържиш. Аз трябва да плата да им дам така. Дай, дай му това. Това май е моят. Симпатично моя ми изглежда, дай му е. Е, нали ще разъвъртиме после, да, как се тя. Некви претенци, долу ли горе? Е, добре, постигате отбора, аз да отбил до колата, дам разни детки и не помага. Готов? Да. А нещата си ги зарязваме тук, нали? Това ли ако не ги скратваме? Е, да. Ще видиш. Някой носи телефон от вас, да? Това е наш топчета. Да. Ние не ще се виждаме, бе, ние имаме пряка видимост, нали от тук ще тръгваме или не? Не, това е моето. Да, това е моето. Най-лесно. Ние с телефони се мотаме само. Пардон, това е твоето. Това е твоето. Да, повече. По-малко си взема нещо. Вземи друг, ето снимам. Мани. Как може да си оставиш телефон? Ти са хубавите. Ние сме на императора гвардейците. Е, големи. А ти шо не си махнеш ICS табелката долу? Внимайте с шахтите, че... Това добри игри. Няма ли по-адекватен ход? Ще намериме съвсем нещата. Ей? Нещо не се наредиме там в хъгъла. Да, ама се разбрахме, си махнем.
говорим на фашистски и италиански. Ще ти да говоря на фашистско и английски местен. Товник, телефон или телефон? Телефон. Имам, ама ние се разбрахме да си махнем. Така че ще покажем и палим. За старт. Заставаме, за да се виждаме и като си пуснем ръцете, тичаме. Ако искате пълнители? Да, знаем процедурата. Бъркаме ти отзад. Така не отзад. В джубовете. Все пак, аз съм респектен. Имаме право да минеме на всяка града. Където е оградата? Да, бе. Е, от тук е най-удобно. Не, ще излеземе там отпред. Там просиемате, готово си на товариш. Аз държа направо ще остане щата там. Там си товариш е другарио. Къде ни е часовника, е? Горял милиарди от нас. Часовника за респаун, къде е? А, някой взели часовника за респаун? Жилт, а, да, боже, аз съм след. Този часовник на всеки 5 минути да, на 5. На 5-та, на 10-та. Да. Да. No.